Как е, хора? Знам, че от доста време не бях качвал клипове, но просто времето не го позволяваше и също така чаках пръста да ми се оправи, почти нищо ми няма вече. Сега някакви калци и глупости, които мисля, че ми помагат. Почти като го стисна пръста го усещам съвсем лекичко, но вече може да се каже, че мога да правя бар спинове както трябва, без да се притеснявам за нищо. Другото, че това баба Марта. Мислях да правя клип за 1 марта, но просто тогава беше хубав ден, но исках просто да карам ети. Това, което исках да кажа, че скоро ще... Даже вече съм го пуснал за продажба бара. Със сигурност ще искам да взема някакъв по-голям. Пуснал съм го на цена от 70 лева, който бар има само дръскотини. Тук има някакви... Това е най-сериозната дръскотина, между другото. Тук има някакви малки, няма някакви подбивки и това е как цяло. Yo! Да, приемеш. Бар. Добре беше. Дай хав кап бар. Моля! Даже ти малка. Моля, майко. Този иска съсикване, принципно. Просто да си по-внимателен. Това е баси странния облак. Сега не съм виждал такова, това е като дъга е този облак. Ама тук нали може? Другия хванали, там дава това. Аз това не мога да разбера. Що се имате? Ама миналия път. Добре, бе, ще свърна сега на дежурния в МВР. Дежурния в Репел. Добре, ама миналия път ми казахте, че може тук само да ни ходят. Не е верно, никой не ви е казал такова. Не е вярно. Ето ви на площадката, няма ти работа. Не казаха ми. С нея много не са разправили. Там не да кажа, тук кажа, стан да излъчи си се утре. Още дори пак ще се. Аз ще накарах тук и той ми да напад. Няма да прави нищо, не съм. Знам, че няма. Карай тук, там не. Тук поне карай. Той ви стига на вас. Хубаво, добре. Само че ще се кара. Казах, сега трябва ли пак да се разправим наистина? Добре, един ми казва едно, друг ми казва друго. Щом директора на сградата ви казва това нещо, значи трябва да изпълнява. Добре, ама ваш човек ми каза друго, което даже го имаме на клип. Да, даже в клип. Мен не ме интересува кой какво ти е казал. Каза така, Да се обади ли в полиция? А? Не се обажда, тя му е просто смешна. След малко и полицаи ще дойдат, те да дежурят за мероприятието. Тогава се оплачете. Аз не сега го. Много Добре, само не дейте до коса Много колелото, тъмно. ще струва повече от целия нов театър. Просто е смешно, нали? един казва едно друго. Имам на клип как ваш човек ми каза, че мога да карам тук. Аз не чупя нищо. Нямате право да карате тук.
Не, път ми казаха, че мога да карам. Добре, сега не мога да разбера. Може ли да се кара на новия театър или не може да се кара на новия театър? Единият човек казва едно, другият човек казва друго. Реално може, но в момента не може, а кога ще може, реално никой не знае. Бабаката. Се порадвам малко на облаците, които не ги виждам и след около само половин час ще се прибирам направо. Разглед е най-неблагоприятното място за каране на всякакъв тип екстремен спорт, като скейт, BMX, тротинетки, ролери. Добре, видяхме залеза, което означава, че още няколко минути остава за каране. За малко. Oito. Ah, tá, pode dar música na tua. Така, трябва да говоря нещо половин минута. Днеска се изпратих педалите по Еконт. Аз всъщност ги пуснах да се продават. Вижте са следващите педали, скоро ще покажа. Дават го хубаво време, така че надявам се да качвам по-често от тук нататък, докато е хубаво времето всъщност. Друга причина да не качвам е, че реално рядко се случва нещо интересно и това дразни повече хората, отколкото да не качвам клип. Искам наистина да качвам по-често, но когато не се случва нищо, просто няма смисъл да качвам, както се вика, едно и също постоянно. В момента само тренирам бар спинове и почти не обръщам внимание на други трикове, освен бар спин. Това ми е като цяло трика, който искам да науча до лятото. Искам да мога да го правя перфектно, да се го скачам от стъпалата на новия театър даже.
Не знам дали ще се случи реално, но тренирам колкото се може повече, за да мога да успея колкото се може по-рано да направя прогрес. Надявам се вече да има достатъчно материал за клипа, така че в момента го правя даже. Това е. I've been getting money, where the fuck you been?